Здравейте, тук съм Warrior BG, тук с мен Night BG и Max Core, с който вече сме тим. Ето тук цъкни CJ Scoot, be careful. Там ли? Добре, а на нас ние нали си бехме... защо не унклеймиш всичко? Ти ли си тракшотърс? Да, Трик. ама преди играх с NBG на първи пик. Така, тук съм по-богат, затова играх. Къде бия някакви... Айде! Къде сме? Аз се загубих. И ме му убиха. Ооо, не взеха Ти скила. къде? Ти ли си ендер админ? Не. За... Ето те. Ето те минем. Аз съм за Цъкай тебе. на CJ Scoot, be careful. Добре. Леле, кой ме бие? Крипър. Да. Оцелих го един път. Но остават още... Ето цъкнах. И сега ела. Събирай амуниции. Това са... Значи стреля се с десен бутон на... на... как се казваше? Ау! Убиха. Бих и да ми дадат $25, браво. Ме убиха. Ти ли ме биеш? Значи Не, този нека- крипър се е скрил некъде. В гръб ме убиха. Да, и мене кипър ме уби. И мен крипър ме уби. Аз ще го намерим. Моне. Не, го. Дай колата. Аз имам $100. Ето, крипър. Аз пък ще открадна го. Абе, Уоу, той е... Вау, някакъв хакер, това сигурен съм. аз губа пари. Те ще го... Мен му уби Майлър. Аз пък губа пари. Пука ти. За какво е секирата? Нож. Най. При мен това са оръжия, пистолет и така нататък. Аз съм с нож. О, Не съм те бил аз. виж, че е трудно. Най. Това е крипър. Както винаги ме убиха в гръб. Аз пък използвам Добре, нож. искате ли ходим някъде другаде, да не сме тук? Защото тук постоянно идват хора и така могат да убият по-бързо. Айде, елате на... не знам, на Мексиканския ресторант. А? Мексиканския ресторант. Къде е това? На коя табела? На мексикан ресторант, последната най-отгоре. Дере, тук колко гангстери има. Тук са... Тук е много крипи арена. Тук има факшн на God, виж. Да. Най-добрите от най-добрите. И това не сме ли ние год? Ние Това кои да. бе? Там. Да. Това са си в тегна страна тя. Тя горе са си в тегна страна, ето. С снайпер са още. Не ме оцели, добре. Вие в кой сервер сте? Той да е същия. Елате, аз на стриптиз, хубаво елате. Аз съм на гъншопа. Стрип клуб бар 18+. Аз ти имам. Купих си един молотов. Уоу. Ела в нашата територия, тя не ставаше някъде тук. Аз се сбих с едни. Аз влезнах в територията на едни и ги започнах. Зайчето Диана. Ти си гангстер. Уау. Ти си гангстер. Пай се! Не падате!
Ти ще хвана да му целиш мене. О, колко муниции имам вече? Спокойно вземи моите. Килнах един. Нека вземат броня. Найде ла на стриптиз клуба, бе. На къде? На стриптиз бара. И зайчето Даяна ли? Да. Ние там се бием. Аз ще нападам още едни. Мори, бе, че си ме. Пенчо. Аз съм при секюритито, вие къде сте? И аз съм там. Аз съм при Рики. Ето те. Иминем. Ето ви! Но съм малко далечко от вас. Дай! Вие с чице съм. Убих. Също съм жив. За малко да убия един от тях умря. И аз умря. Аз нападам един в гръб. Гангстърска атака. Аз съм добър с брадвата, не с оръжието. Втори, Здрасти. ако те убия, Аз съм... Ох. Тия пичове са много добри с оръжията. Аз съм слабак. ето го. Уби ме! Крайно време беше. Умрал така да съм го мене. Досадно е. Пак ли ще ходим там? Аз съм там. Ние защо не си отидем на нашата територия? Къде беше тя? Ама аз съм... Ние изобщо имаме ли територия? Ние да. Аз да. Аз съм с друг ник, ама иначе пак имам територия. Аз не знам дали имам изобщо. Отгоре на покрива! Да, видя го. И как по-скоро се качи там горе? Там горе на дървото има един. Опа. Ау! Не, защото видях други за това. То да крейзи. Това съм на CJ Бикерефул, там има 4-5. Има един с кола. Ако го убием, ще му вземе колата, и Diamond Set има. О, супер! Отивам там да го убия. Ама съм с глок. Няма да успееш. Той се махна. Ето го! Да, наистина. Тук си има банка, аз си се... Тук ме бие, ей! Това ти ли си? Да, аз съм. Убиха Зад ме нас. отзад. Аз не знаех, че си ти. Ох, тук е пълно. Не се усети. При мен са такова, не са браби, нито мотики, нито семена, при мен са пистолети, патрони и така нататък. На мен ще събрат климатик. Аз съм добър в ножа, не в стрелянето. Че не е удобно. Ето, аз ги убивам много лесно. Ми се бъгна глока. За тебе! И това ще е моят клип до тук, YouTube, до следващия клип. И аз от малко ще го приключвам. Тоталното умиране обаче. Този клип колко е дълъг? Аре, после да правим сики или на нещо друго да си имаме. Нещо GTA е много трудно. Изчакайте ме, я да си приключим. Аз тук се мъча ги бия с ножа. Аз най-мразя ги бия с това. И това беше от нас. Ние бяхме Групата! Групата. Коментирайте, сабскрайбвайте, лайквайте. Пак ви казвам, записвайте се за гивуея на NightBG.
Thanks. Аз си в миналия клип така казах. На кой? И в миналия клип ще има линк към твоя... към Ти го твоя пращам канал. или сам, че си го намериш? М? Ти го пращам или сам, че си го намериш? Сам? Добре, аз си смена името за